И здравейте, приятели, сега съм се разбрал с една мацка по Фейсбук и сега ще бъда на среща с нея. Маля, тази каква кола идва? Здрасти, бейби, много си готина! Здрасти. Да се качвам ли? О, не ставаш. Стига, бе! Да се кача? Не. Чакай! Бата ти лудата, човек, там ме остави тук. Трябваше да взема кола под нея. Трябва да си помисля, че съм някой бълък. Ева, майко. Ще се обадя на таксиориум 825454. Топличко, парно, музичка и се воза безгрижно в таксито. Таксиориум. Бързина, точност и ниски цени